Вие сте с TV7, а това е последният реалити епизод на Мис България Пътят към короната. Днес се подготвяме за финала заедно с 12-те финалистки, които ще дефилират на церемонията. Вижте как изглеждат красавиците в неповторимите рокли на София Борисова. Истинските туалети обаче остават тайна до събота. Така че бъдете с TV7, за да ги видите. Аз много се харесвам. Аз също. До сега не съм се харесвала толкова много с бал на рокля. Аз сега никога не съм пробвала такива рокля. Аз ще съм като принцеса. Може да играм като на принцесите от Walt Disney, сеща ли? Момичета, много ви благодаря. Аз трябва да работя, защото финала наближава и трябва да се направят туалетите както трябва. Затова от мен, до скоро. До скоро. Пожелавам им успех и мисля, че ще се представят страхотно. Пътят към короната е към своя край. Двата месеца усилена подготовка приключиха. Този сезон ще остане в историята като най-трудоемкият, най-емоционалният и най-сърдечният път към короната. Вижте какви са надеждите за финала и каква е равносметката на нашите главни героини. Пътя към короната аз го приемам като нещо, което е трябвало да се случи. Една част от моят житейски път, много неща научих тук и знам, че е трябвало да ми се случи, защото колкото хубави моменти имах, толкова имах и тежки. Най-трудно ми беше в началото, още когато бяхме на Елените, защото въобще не знаех къде се намирам, не знаех какво му очаква. Да, никога няма да забравя как на Ники ни закара на плажа да тичаме и там просто не можех да дишам наистина. Това ми беше толкова изморително, че направо не знам. Беше ми тогава наистина много трудно. Един от най-тежките моменти, представям и тук, беше може би когато Наско ме накара да се кача на кантара и то отчете грешни цифри. Аз се почувствах много зле, бях много депресирана, но след това слънчето изгледа и за мен. Моя най-хубав ден определено беше в приюта за животни в Долни Богров. Изкарах си невероятно. Много обичам животните и за мен това беше една прекрасна емоция, един прекрасен ден. Най-щастлива бях, когато ни дадоха торта, след като чистихме. Едно от най-интересните преживявания, които се случиха, беше вечерта на талантите. Всяко едно момиче се показа по различен начин и спъкна с нейните качества. Никога няма да забравя момента, в който се запознах с момчетата от терапевтичната общност в село Буново. Тези момчета ме накараха да повярвам, че всеки човек може да се промени и това остави най-голяма следа за мен. Най-емоционалните моменти за мен бяха, когато бяхме при хората без дом, защото голяма част от тях бяха възрастни хора, които по някакъв начин бяха изоставени от техните деца и близки и просто няма къде другата да бъдат, къде другата да останат. Най-тъжна бях, може би след срещата си с децата, не при самата среща, защото смятам, че при самата среща въобще не бях тъжна, напротив. Забавлявах си, бях много щастлива, но след това ми стана мъчно, когато те ме моляха, нали, да се върна, да им обещая, че пак ще дойда в тяхното селище. Това ми беше така най-тъжно. Всеки знае за сираците, всеки знае, че има хора, които растат без собствен дом, без собствени родители, но ако не се докоснеш до тях, ако не отидеш при тях да си поговориш, да си поиграеш, няма как да усетиш наистина тази емоция, която те носят. Деня, който прекарахме с тях, наистина беше изключително емоционален. Някак си почувствах го и го изживях като лична драма. Едва ли. За мен Мис България
Беше едно невероятно приключение. Много съм щастлива и благодарна от факта, че участвах в този проект, защото се научих на много и получих един изключително ценен опит. Аз се научих да бъда уверена, да ценя това, което имам и да умея да го показвам. Откакто започна всичко, животът се преобърна изцяло за мен. Мисля, че нещата, през които минахме с момичетата, по някакъв начин ме накараха да порасна. Все пак съм на 17 и за мен това наистина беше първия сблъсък с реалния живот. Един много голям урок за мен. Като дойдох за първи път на кастинга, бях несигурна в себе си. Бях малко разглезена, признавам си. Но наистина през целия път супер много се промених, защото като че ли станах по-амбициозна, като че ли станах по-сериозна. Ако погледнем назад, може би нещо, което се променило в мен, е това, че вярвам повече в себе си, не се критикувам толкова, самочувството ми е малко по-голямо. Определено има малка промяна в мен. Започна да говоря по-бавно и спрях да си мъртам ръцете, като говоря. Научих се да бъда по-търпелива, да комуникирам с другите момичета, да възприемам техните недостатъци дори. Винаги съм си мислила, че съм много толерантна, но тук научих, че не съм. Явно аз съм си създавала някаква грешна представа за себе си. Научих се да бъда по-толерантна и когато някой ми говори, се замислям защо казва точно това. Не бързам да се ядосам или да реагирам бързо, а по-скоро станах и по-търпелива и повече се опитам да разбирам хората. Освен на всичко, което ни научиха нашите ментори, хората, които се занимаваха с нас като стилисти, гримьори, фризьори, а също и нашата хореографка, също и госпожа Мария Тисимова, Много съм благодарна на всички тях, защото те ни дариха с информация и знания, които ще ни бъдат от голяма полза в нашия живот, не само като участнички в конкурса. Мъчно ще ми е за Мис България, но както всяко хубаво нещо, всичко свършва. Много момичета ще ми липсват, даже не много, а всички. Всичко ще ми липсва от цялото предаване. Беше едно преживяване, което никога няма да забравя и всичките спомени, които успях да натрупам и емоции през целият престой, ще ги запазя за дълго. Финалът наближава, чувствам се малко напрегната. Хем нямам търпение да дойда, хем се притеснявам какво ще се случи. Притеснявам се от гледна точка на това дали наистина ще се покажа в най-добрата светлина. Дали ще бъда естествено с подходящата прическа, с подходящия грим, дали дрехите, които са ми избрани, ще ми стоят добре. Но наистина мисля, че това ще бъде една незабравима вечер. Финала на Мис България си го представям грандиозен. Сцената да е някаква много, много красива и изящна. Представям си как всички постоянно ще бързаме и ще се притесняваме много. Представям си го в няколко тура, представям си накрая официалната музика, когато сме вече с вечерните рокли, когато обявяват победителката и подгласничките. Сигурно ще е нещо невероятно, защото все пак аз не съм обличала такива официални рокли, бални. И това ми е много голямо, не като мечта, ми е много голямо желание да облека такава рокля и да се почувствам като принцеса. Представям си с короната. Не смятам, че има момиче, което да не си се представи от тук след целият този път, който изминахме. Няколко пъти съм сънувала, че печеля короната. Надявам се тези сънища да се сбъднат. Аз за това съм тук, за това се боря. Показах това, което всъщност съм аз и просто се надявам хората да са ме оценили. Надявам се да спечеля короната и всичко зависи от тук нататък от джурито. Човек за да успее, трябва да вярва в целите си, ако ли не, просто няма шанс да ги осъществи. Това беше всичко от втория сезон на Мис България Пътят към короната. По пътя срещнахме и трудности, но и подадохме ръка на нуждаещите се. Смяхме се и донасехме радост на други. Дадохме личен пример и се опитахме да бъдем полезни. Дано сме забавлявали и вас. Благодарим ви, че бяхте с нас и нашите момичета през цялото това телевизионно приключение. Не пропускайте бляскавият финал, за да разберем заедно
коя ще бъде Мис България 2012. Тази събота от 20 часа на живо. Само по TV7. И помнете, красотата наистина може да спаси света.